Независимият кандидат за президент Димитър Куцаров е единствената алтернатива за българския народ, който може и иска да реализира съществени промени в България. Това обяви бившият канцлер на германската провинция Саксония Анхалт професор Вернер Мюнх при посещението си у нас. Смятам, че е важно новият президент да бъде независим, да не е замесен в партийни програми, а сам да определя кои са важните неща в неговата работа. Приоритетите на Куцаров са ясни – подобрение в образованието, реформа в администрацията, грижата за възрастните хора, качествено социално и здравно обслужване и не на последно място – развитие на туризма в България. Ясната визия и европейски поглед правят Димитър Куцаров, разпознаваемият български президент в рамките на Европейския съюз – допълни Мюнх. Как ще бъде възприета България като страна членка в Европейския съюз за в бъдеще? Как ще може да се помогне на българите да се придвижват напред по пътя на демократичното развитие? И знаете ли, човек като Димитър Куцаров, който има толкова много опит, толкова много контакти в Германия, Брюксел и навсякъде по света, и който много добре знае как да превърне в действително своите идеи, може да промени нещо тук. Подкрепям кандидатурата на интелигентни, честни и работещи хора, какъвто е Куцаров, бе категоричен професорът. Българите трябва да се отскубнат от миналото и да продължат напред, каза той.